Русия може да нанесе ядрени удари по Великобритания и Германия в рамките на една година, ако Европа продължи да блокира мирното споразумение за Украйна. Това каза Сергей Караганов, почетен председател на Президиума на Съвета за външна и отбранителна политика на Русия, в интервю за американския журналист Такър Карлсън. Катерим се по стълбата на ескалацията. Ако те не спрат тази безсмислена война и вражда, както в, така и около Украйна, тогава ще трябва да започнем да атакуваме Европа с конвенционални оръжия, а следващата стъпка ще бъдат вълните от ядрени удари. Това каза Караганов. На въпроса колко сме далеч от използването на ядрени оръжия от Русия срещу Европа, Караганов отговори, около година. В същото време той смята, че САЩ няма да се намесват в ядрената война в Европа. Зеленски или други хора в Европа блокират мирното споразумение. И понеже изглежда, че тази война ще продължи, Съединените щати в крайна сметка няма да искат да сложат край на тази война. Тогава ще трябва да се върнем към решението, което споменах няколко пъти. А това означава наказанието на европейските ни врагове, като ще се надяваме, че САЩ ще се въздържат от участие в ядрената война в Европа, каза Караганов. Ако ударим Познан, американците никога няма да отговорят. Но се надявам, че поляците, междувременно, ще станат по-благоразумни, добави политологът. Моят избор обаче би бил Великобритания и Германия, защото тя е източникът на най-лошото в европейската история, каза Караганов. В същото време той добави, че Путин не иска ядрена война. Путин е много религиозен и внимателен. Но ние се катерим по стълбата на ескалацията, променяме ядрената си доктрина и понижаваме ядрения си праг. Увеличаваме ядрения си потенциал в Европа и на други места. С надеждата обаче, че ще успеем да ги спрем, преди да прекрачим прага, заяви Караганов.